Какво става, Кирил? Това Макдоналдс ли ще ядем? Нови дрежки, а? Момчета, дете, майка му нови дрежки са... Так? Мата... Мачкай му бе! Айде! Не, моля те, спри, моля те, не! Не, моля те, спри, не! Ей, какво правите? Ники, добре ли си? Добре ли си, моето момче? Ало? Директор Дишанов, случи се нещо с Ники тук на двора в училище. Къде сте? Ало? Ало? Ники, ставай. Кажете, госпожо, какъв ви е проблема? Аз отдавна вече не съм на работа. Защо трябва да ме притеснявате? Какво се е случило? Работно време. Вие се интересувате само за вашето работно време, като току-що във вашето училище този Радо Михайлов приби моя син Никола. Радо Михайлов. Познавам семейството му много добре, така че не е възможно това. Синът ви кой беше? Никола Челебиев. Гребен, ще ли видя от някъде? Не дей, прочи ми го. Да, Никола Челебиев. Детето аутист, нали така? Те са малко склонни да се измислят. Така че, защо не го преместите в друго училище или подадете жалба? Жалба? Да, ще подам жалба. Господин Михайлов. Дешанов, що ме карате да се занимавам с глупостите? Да, имаше дребно проблемче. Знаеш, че точно такива проблеми сега не ни трябва. Действай. Веднага ще го разреша, да. Как е Ники? Как да е Ники? В болница е. Да, разбирам ви напълно. Господин Михайлов ви поднася своите искрени извинения. Какво е това? Моля. Жалбата. Каква жалба? България парите са ни мания.
Внезапна авария, Гучи от Италия. Да думла, да, страшна казария. Да думла, да, еба си майката. Да думла, да, кеша в банката. Да думла, да.